на два типа верно, на два типа идеали. Да чуем. Хамлет и Плав. Съгласен ли си, че конфликт не е между Хамлет и Плав? Хипотетично ти си права. Хипотетично. Според текста. Те някакво се срещат двамата заедно. Според мен няма пряк конфликт, защото Хамлет иска да отмести за смъртта на баща си, но няма пряк конфликт. Аз дори сега да разговарям с конфликт, който не съм казала на никого. Още сега просто го откривам другия конфликт с себе си. Ще ми кажеш, ще видиш, че съм права. Да чуя с две думи. Едното така, едното така. Айде, тук да конфликтът. Може би, даже искам, както Дона каза, няма пряк конфликт между Хамлет и съответно Чичмо, но един вид, когато Хамлет убива бащата на Полоний, чичото на Хамлет му помага на Полоний Убите Полония, защото на Хамлет помага на Полония. Баща Полония. Полония е убил, това е баща на... Полония е баща на Лаер. Полония е баща на Лаер. Баща на Полония няма нищо